Да. Моята гледна точка по въпроса, защото ако го напиша, няма със сигурност няма да ме разберете правилно. А, гледната ми точка в момента е такава. Опитваме се да влезем в сървъра. В момента дори се опитваме да влезем. Нямам предвид, че сървъра е бъгнат. Не. Отиваме да се натискаме, нали, да помагаме, нали, нещо на хората, поне да вземе някакви шперцове, нали, защото те хората ги интересуват тия неща. Това е нашата идея, по принцип. Идохме, направихме нещата, масата вече е пето ниво, което изискваше доста време. Отделихме време от себе си, нали, направихме нещата. И в последния момент сега, то не е в последния момент, едната ми кола, спира да функционира. Цял ден няма механика. Къде си, Анджел? Не мога да оправя. Сега ще дойда, само за секунда ми дай, моля те. Едната ми кола спира да функционира. Хубаво. Отивам, опитвам се да го правя, няма как. При положение, че няма механици. Без да искам, лагва ми горе, както казах на днешния тикет, благодаря за помощта. Лагва ми, колата се дави, не успявам. Сега в момента вече успях. Сега в момента какво става? Имаме проблем с това, че няма механик. Ние в момента не можем дори да ходим да направим шперц. Имаме материалите за шперца. Мисля, че имам за около 32 шперца в момента в себе си материали. Защото съм убеден, че само аз в този сервер мога в момента да ги правя. И не мога да отида да направя материали, защото нашия човек стои отпреде и има нужда от медик. Медика стои в линейката. Там стои. Ето там. Да, тя още си е там. Там стои. Замислям 15 минути. Ще заспа за малко, да знаеш. Преспи, добре. Само секунда ми дай. Намирам се на Спениш Авеню. Преспи, трябва да дойдеш там да ме вземеш. Преспи. Знаеш станцията и идвам да те взема, брат мой. Няма проблем. Медика е авка. Едната кола е спряла да работи, защото е във вода. Опитваме да я оправим. После, другата кола, която в момента е отвън, е доста блъсната. Защото ние нямаме друга кола, в която трябва да караме нещата. Не можем да откраднем кола, при положение, че имаме 50 кг в сака. А повярвайте ми, аз за да направя една радиостанция, трябва да се съблека чисто гол, както показах на предния тикет, и да мога да ида да я направя. И сега, казуса беше такъв. Няма медици да си оправя колата, защото тази кола вече, мисъл, ще се опитам да я прибера, та ще я изтеглиме, или каквото и да е, ако пали. Няма механик. Медика, стоявка ни е, аз имам здравна осигуровка. Къде да стана твой приятел? Ехо, моля? Викам, къде стана твой приятел? Влезна вътре, видя го, са е там. Там беше. Там влезе, бе. Нещо му е преушало. Стои тука. Опа. Стои тука, медика, авка. Не мога да си ползвам здравните осигуровки. Бандажите не могат да ми помогнат по такъв начин, т.е. на него. Не мога да си оправя колата, защото няма ремонтен комплект. Не мога да отида да направя шперцове. Не мога да почна да ги продавам, за да могат хората да видят, че има кой да ги прави. И как сега... Ние какво да направим? Полицията не може да ни помогне. Звъняхме няколко пъти. Даже днеска да ми изтеглят колата. И сега кажете ми, ние как да продължим да се пробваме въобще да влизаме в сервера? Не искам да го кам така, ама хора... Мисъл, най-малкото което е. Please. Something. Знам, че правите бъгове. Знам, че имате много работа. Не омалжавам работата ви. Но има главни неща. Не може като има медик, ние да не мога да се лекуваме. Защото пича мога стоявка, мога да вечера със семейството си. Може детето нещо да го ядоса. Може да го приспива дори детето, за да не иска да лефтва, да си фарми заплатата. Защото то винаги е било така. Това е българското комюнити. Може би медици няма, защото не знам. Дават си пари от джоба или не се плащат фактури, или не знам, в смисъл там да купуват материали, или не са удовлетворени, или не ми е тая. Не е моя работа и въобще не ме вълнува. Или иначе. Въпросът е в моя случай сега. Ето, да кажем в ролплей. Детето ми иска да се храни, не мога да изкарам пари, не мога да си запаля колата, не мога да отида до работа. И да тичам даже до работа, не мога да си платя храна днеска, не мога да се нахраня, персоначето ми не може да яде, ако наистина тичам до работа. И полицая каза,
Еми не знам, обърнете се към малко по високо поставени хора. Пак питам. Де я знам, хора. Гадна работа е. Спирам ме прикарам, че сега трябва да го кажа. И пак казвам, не ви флейма. Просто констатирам много казуси, които те първа дори сега ще излизат. Убеден съм. Защото аз ще ида да направя шперцовете. Не искам отговор по принцип. Благодаря.